Много яко само дето няма чип. Нима. Да, добре. Нима! Не, ще го събере по кутка просто. Защото спомнава името Елис. Мира! Yes! Супер, само чудесно. Само да нямаме чип. Имаме чип! Мисля, има чип, нали майка ми каза. Моля. Пърженето! Липса! Да, верно. Спасене. Абе, са има Елис. Обичам те, Елис. Има много просто, о май гад! Чакайте малко тука. Айде Мира, идвай. Сега ще ми покажем грамадния ни чипс. Аре, ставай. Ако можеш да мръднеш платформичките. She wants to like it, it's New York! Yeah, I'm on that Brooklyn. Now they're in Tribeca, right next to the Narrow. But I'll be hood forever, under the Sinatra. Няма друга като мен сега, няма. Аре, да изпея да пържа.